Генерален спонсор на предаването – Модна къща Юнона. Здравейте, аз съм Винцислава. Животът е едно интересно пътешествие, което винаги стои с предизвикателство пред нас. По кой път точно да тръгнем, кого ще срещнем там и докъде ще ни отведе. Както гласи една популярна източна поговорка, не е важна целта, а пътя за постигането й. И какво ще научим, докато вървим по него. Докъде е стигнал на своя етап от пътуването си и дали поема по тъпкани пътеки или предпочита да ги проправя сам, ще ни разкаже следващия ни гост. Атанас Михайлов е български телевизионен водещ и актьор, познат на широката публика с изявите си в редица телевизионни и филмови формати. Наско е председател на Българската флайборд федерация и единствен професионален състезател в България, като това е един от много екстремни спортове, които практикува. Не знам дали винаги е в добро настроение, но определено винаги се усмихва. Здравей, Наско! Добре дошъл! Кажи ми, как запазваш винаги тази усмивка на своето лице? В момента на доброто настроение, хубавото време и на прекрасен човек, който е срещу мен, ти в ролята на водещ, чувствам се наистина много спокойно, много хубаво. А защо винаги съм усмихнат? Не знам, винаги гледам положително на нещата. Значи, ако чашата е наполовина пълна, за мен е винаги наполовина пълна, т.е. няма ни да е наполовина празна. Винаги има много течност в нея и винаги има още много. И гледам така на всичко или поне се опитвам. А относно трудните моменти, кажи ми те как са ти помагали и по какъв начин са ти повлиявали в живота? Трудни моменти за мен е наистина нещо много специално, да речем, дай Боже, никога не се случва да изгубиш скъп за теб човек. И то по възможно най-лошия начин, не да замине някъде или да изчезне. За мен това е труден момент, би бил. Всичко останало не мога да го нарека по никакъв начин труден момент. По-скоро предизвикателство, пред които трябва човек да се изправя всеки ден. Човек да се бори с нещо, дали ще е с някакъв свой вътрешен страх, дали ще е с работата, която върши, дали ще е с някой неприличен шофьор на улицата, който не знае как се шофира. Но общо взето приемам ги като предизвикателство, като нещо, което човек може да научи още нещо, дали за себе си, дали за ситуацията и следващия път да не бърка или пък просто да надгражда. Така гледам на всичко. А това предизвикателство да криеш сълзите зад усмивката? Като всеки мъж, аз крия сълзите си. Случва се от време на време, но моите сълзи са най-вече единствено и само когато гледам някой филм и когато нещо се случва супер такова сърцераздирателно такова и аз усещам как очите ми се напълват и когато съм с приятелката ми, дори когато гледаме заедно, аз такъв гледам да не ме види нещо веднага такъв да се оправя, за да не се види, не знам защо, някак си по-силно от мен. Не че ме е срам да ме видят другите, че плача, но от себе си ми е притеснено, че съм се разплакал. Човек трябва да споделя емоциите си, чувствата си, 100% заставам за думите си, но сълзите като такива някак си на нас мъжете не са ни много присъщи. А хората, Наско, как ги допускаш до себе си и дали допускаш всъщност близко до себе си хората? Аз съм много първосигнален и първичен. Аз допускам на 100% хората до себе си, което може би е грешка от гледна точка на всичко, което се случва, което наблюдавам, но тъй като аз се занимавам с телевизия, с кино, с театър вече много дълги години, повече от 20, и съм свикнал, това е част от професията ми, да допускам хората до себе си. Някои хора много по-малко дават лекичко, нали, докато разбера що за човек е среща, дали мога да дават. Аз съм обратно, аз давам всичко и след това започвам малко по-малко да взимам. Когато изгубя доверие в един човек, аз се е случвало. Няма да казвам името, защото да речем това е моя кръсти, който също е известен актьор и така нататък, но това е човек, който съм го зачеркнал от своят списък с всичко, защото на времето стана една ситуация, която аз му казах, ако направиш така и така, обясних му как стоят нещата, просто забрави за мен като човек, като отношение, като всичко, той направи това, което не трябваше да направи. И аз казах, че нещата приключват. До ден днешен, като се видим, поздравяваме се, но никога няма да е човекът, който беше тогава за мен. Аз съм човек, който когато някой не му е симпатичен, аз си казвам, ти не ставаш и се махай. Ама, що така му говориш? Просто не си ми приятен, бе, човек, не искам с тебе да контактувам. Следваш твоя път. Следвам този път и държа на него, да. Няма смисъл да се ограждаш от хора, които са ти неприятни, които да те потискат и може би това е. Да се върнем в началото на разговора, когато ме пита за усмивката. Може би затова непрекъснато съм усмихнат, защото гледам покрай себе си един само хора, които са ми приятни, които обичам, които уважавам. Наско къде се чувства по-добре? На снимачната площадка или на театралната сцена? Наско се чувства добре, когато е пред камера.
много добре се чувства. В крайна сметка от много време се занимавам именно с това и ми е приятно, наистина приятно ми е. Приятно ми е да работя, да правя хората щастливи, да ги карам да се веселят, да се смеят, да се забавляват най-важното. Театърът е нещо, което много дълги години ми липсва. Имах обещание от двамата има режисьори за някои представления, така се случи, че не успяха да се направят и с Калин Сърменов и с Здравко Митков. Видях обаче светлина в тунела с един мой, бих казал, вече близък приятел, режисьор, който го знам също дълго време, това е Ивайло Спасов. Та с него правим една страхотна постановка, която е по идея на Дензел Ребеловски. Това е нещо ново, което се случва, това правим много други интересни неща, които пак са свързани с театъра. Има един много интересен проект. От така много скоро започнах да работя към Киноакадемия за таланти. Така се казва, от две години съществува. Бориме се за около 1500 деца, и не само деца, и възрастни, между 4 и 64 годишна възраст, цяла България, 10 школи имаме и страната. Бориме се сега за новия сезон да наберем нови хора. Най-хубавото, което ще направим, е ще помогнем на деца в неравностойно положение с недъзи физически, да ги приобщим към гилдията и да имат възможността да опитат от изкуството, което обичат, защото те го обичат, но поради тази причина много трудно могат да се сравняват и да ходят по кастинги със своите връстници. Ние ще имат ден шанс не само да дойдат на нашите кастинги, то абсолютно безвъзмездно, а и да участват с големи филмови звезди от българското кино, да правят заедно сцени от любими български филми. Децата никога не трябва да се предават. За жалост, имаме толкова много проблеми към ден днешен в нашата страна специално, че някакси и децата, и родителите, и обучението, и всичко става на някакъв заден план. Гледат се някакви други, много по-мащабни, големи игри, а най-важното нещо за децата е усмивката. Затова ние се опитваме да им подарим усмивка, да им подарим надежда, което е най-важното. Защото откъснат ли надеждата от един човек, това тогава спираш да бъдеш човек. Човек е човек, когато се надява, когато се бори, когато иска да върви напред.